Здравейте хора, днес с моят приятел Никола ще правим видео на Fortnite. Да! Само не знам дали много добре се чувам. Сега на какво ще играем? Battle Royale ли? Не знам, брат. Добре, дай... Или на Creative? Не знам. Дай на Battle Royale, айде. Аз съм малко слабичък на това. Карай. Ще се Той оправим. мисля, аз и ти сме заедно. То мисля, че Blitz е Battle Royale. Той е по-лесен. Blitz Royale? Да, От Battle Royale? да, по-лесен. Бе, аз съм печелил веднъж на Battle Royale първото място. Така. Аз за първи път се включвам в канала на Христо Мирчев. Да. Втория ми гост. Как втори гост? Алекс е участвал вече. В твоя канал? Да, в шортовете. Но да не е видеото с GTA. Не. Това на Fortnite шорта. Къде си? Играх тогава с него. Чакай, Боян ме научи едно нещо, да не събирам тя. Оръжията преди да сме почнали. Сега къде скачаме? Брат, това няма нищо лошо. Да събираш оръжията преди да започнеш. Той ми каза, че те се изтриват после. Като започнеш играта... Да, изтриват само, може да си подсъкаш малко с тях преди да почне играта. И тая кола не може да тръгне. Брат, ние сме в... Иксе, къде си? Брат, чай ще си подреждам инвентара, че съм в някакъв тотален хаос. Брат, кои са тия лъжета при мене? Май ти верно си много зелено това. Имам някакви лъжета. О, не ми трябва това. Някакви на обстрелват. Брат, идвам, къде си? Някакви на обстрелват, бързо вземай някакви айтеми да трудно. Чакай, трябва да ги убием. Да, бе, бързо трябва да взимаме някакви... Тук не може да се строи, бе. Наистина ли? Да, не може. Да! Аз трябва да разбрах. Убий ги, брат, давай. Аз не мога да намеря оръжие. Брат, тук е пълно, бе, как не мога да намериш. Ела тука. Само някакви колби намирам в тая къща, дето беше. Ето, виж, тук е. Че тия лъжета са много слаби, излиза. Бързо. Ти ли си, бе? Да, бе, не. Чакай. Не, това не си ти. Браво. Брат, ти го пикексна. Дай, взимай му пистолета, бързо. Значи, че го пикексна. Че го уби... Че го уби такова... С кирка. А това е доста трудно по принцип. Не, убих го с лъжета. Добре. Ей тия, виж. Да, и аз ги имам, брат, и аз ги имам. И аз. Брат, за какво служи това? Брат, бързо бягай към кръга. Ама само да скокне и то ме прави невидим. Да, и мене, но това е яко. Бързо. Влезе в някакъв... Има хора при мене. Чакай, идвам. Виждам го, аз съм над тебе. Има много хора тук. Не, брат, не го убивай тоя. Бий другите. Защо? Бий другите. Добре, бе. Кой е това? Мамутган. Не!
Да. На малко кръв е, Ти брат. не може да се респаунеш. Не, на малко кръв е. Давай, бързо. Кой бе? То, дето го убих. Давай. Браво. Отивай другия. Е, там дето съм аз. Ето го. Чакай, че сега ми сложи хората. Ма те са двама, брат, те са двама. Ама имаш друго оръжие, не е само това. Бе, дай плегин. Много тъпо умряхме, брат. Аз имах екзотик мамутган, трябваше да го убия тоя. И аз умрях, съжалявам. Нищо. Давай. Окей, още записваме. Роял 7 ранг. Маля, тогава не съм играл тази игра. Блиц Рояла ли? Да. Аз съм я играл веднъж с Алекс Смит. Не, аз съм го играл също. Ама просто отдавна не съм го играл. Сега веднага скачаме, нали? Да, е тук на това огромното. Как скатал като се? Добре. Аз сега ще следвам. Ама тук има и доста хора. Чакай, аз още не съм слязал на земята. Спокойно, аз вече имам килове оръжия. Брат, вече ги нямам тия въжета. Снимам по някаква пръчка. Да, и аз. Те винаги се сменят. В чай, бе. Ние тук все едно някакви паркури ще правим. Това са на констанурките нинджа. Брат, тук са. Те кога взеха оръжие толкова? Той е същия скин като тебе. Добре, убий го. Довършвай ги ти, брат. Брат, аз ги взех. Да, знам, с триъгълник. Трябва помпа. Препър. Чакай. Трябват ми патрони. Браво, брат. Какво? Значи ти трябват патрони, ама трябва ни килове. Чакай, това оръжие е хубаво. Ето го, там е. Го? Не. Ето. Ице, това оръжие е добро ли? Брат, чай се бия. Охо. Не, много е слабо. Кое бе? Ей, това върху и да това аз го тествах. Много е слабо и доста го си. Върху коя кола? Ако искаш, ще го вземи. Не. Да. Ела тук, виж. И отивай към това оранжевото. Към езеро. Към оранжевото? Да. Защо там мисия ли трябва да е? Не. Има голден лама. Къде? Е тук. Бързо, че искат да ни убият. Ти трябва сега да ме пазиш, докато я отварям. Къде си, бе? Отварям голден ламата. Катана. Окей. Идвам. Не. Къде си? Добре. Точно, ето. Да, виждам го. Ето го взе. Иксе, къде си? Ма, тебе убиха ли тебе? Не, аз взех ето. Бра. Тук имаше легендари, що не го взе. Да няма някакъв? Не, това бях аз. Добре. Това е тая катана, бе. Брата и там има. Не знам. Взех я. Добре. Бързо! Никога не се занимай с тези неща. Има хора и зад нас и пред нас. Трябва да внимаваме. Ти на колко кръв стигай? На 100. Ето го. Още един чест. Уби го. Тук е. Ще ме убие.
Добре, добре, добре. Аз ли го убих? Да, другия. Е там. На малко кръв ще се хилва. На малко кръв ще се хилва, брат. Не, добре. Ето. Уби го. Добре, всичко е наред. О, има още. Тая пушка ще я замена за тия пистолет. Аз съм на 5 кръв, брат. Идвай, бързо! Чакай, не мога сега да дойда. Има някакъв долу. Аз се хилвам сега, брат. Мисля, че имаме още 4 човека. Още двама. То ни брои нас. Брат, не мога. Значи, освен нас... Не, ще умрем, Никола. Добре, уби го. Убих глас. Аз го убих, на мен ми изписа. Чакай, къде е другия? Има още един. Да. Ей там е. Айде, мачкай, бе! Айде! Брат, верно до стълба застанах, бе. Дали то лоби ли, бе? Да. Ардин Виктор и Роял стига за днеска. Бай, хора!